Така, чакани интересна серия. Сега колегата, надявам се, ще ни ги покаже. 17-та серия. Вчера аз, доколкото спомням, Павло Горбасенко в първи коридор. Ето го. Павло Горбасенко е даден в първи коридор. Не знам дали ще се появи. Отказа се. Митър Пешич във втори, Джеймс Уейд в трети, Димитър Ангелов в четвърти. Димитър Ангелов е тук. Александър Бондар в пети, Кирил Мерджанов в шести, Андрей Илиеско, тук трябва да обърнем внимание на румънеца, седми, Георги Алексиев в осми, Александър Христов девети и Георги Пейчев Пев в десети. Така, не знам дали се появи Павел Горбасенко. Имаше проблеми вчера, но го виждам или не. Той е от съдиите. Илиан Димов, Руженника, е там на чака на колелото. Така, тук отново серията, а не вече, вече сме 17-та серия, това е Мастър Хикс. Така че трябва нивото да се качва. Пети Александър Бондар. Значи Георги Пев, Александър Христов и Георги Алексиев, те са си от RX дивизия. До пети коридор реално са мастерите. От шести натам и Кирил Мерджанов, той също е RX дивизия. Тук е смесен хита. Ще бъде интересно. Значи има страшни адмирации за Георги Алексиев. Едно момче, което всеки като го види и каза, е оглепа тоя кафе шишко с коремчето и така нататък. Вчера спечели неговия хит с ходането на ръце. И така нататък, представи се изключително добре и на маса лапите на халки. Виждаме Див Петел, един от CrossFit Варна, Александър Христов. Изключително атрактивен. Да, зрелищен. Винаги много забавен. При него е шоу. При него е голямо шоу. Но ще видим, гледам го, че се е засилил доста. Кирил Мерджанов, предполагам се, да, точно така, със синята фанелка. Кирил Мерджанов трябва да е на шести коридор. Шести, да. Да, с шапката, момчето. Той е от Кросфайр. До него е, до него ли е? Да, до него е румънеца или Еско, който също вчера ми направи добро впечатление. Не знам сега как ще се представи. Ами би трябвало да се представи добре. Всички, абсолютно всички, които са тук, са на ниво. Виждам, че и във втори коридор липсва. Не знам, Митър Пешич трети. Пред нас мисля, че е британец, който вчера също не можа да издържи до края. Сега не знам колко ще държи в трети коридор. Така че първите три коридора, като че ли май няма да има. Той в моя няма четвърт. Ми да, доста вече по-намаляха. Боднар също е доста така. Много здрав мъж. Много. Еми, жегата става още. Ще видим какво ще стане, защото тук няма изявен фаворит, като че ли? Не. Ще видим как ще тръгне с спринта. Много въздух трябва. Много. То спринт вече не се води анаеробен, защото е над минута. Така че трябва да дишат, да възстановяват. Не мога да се... 5, 4, 3, 2, 1, go! Айде да видим сега какво става. Опа. Значи, уважаеми зрители, битката ще бъде между 5 и 10 коридор основно, да там ще се съсредоточим. При положение, че първи, втори и четвърти са свободни, трети не би казал, че има изненада. Да видим кой ще победи обаче. Опа, двама са долу вече, отиват на топките, трима. Почти еднакво, да. Шапката помага ли му на Мерджанов в случая или? Бих казал, че да. Проблема е, че и тя е черна. Няма с цветовете. Няма. Ми привлича слънцето. Да. Иначе помага, няма как да не помага. Нещо, което ти пази главата, е много важно на тия жеги. Интересно да видим Сашко какво ще направи. Вече му остават 5 калории. 4. 2. 1. И сега ще видиш за каква бързина говорим. Машина. Ти имаш предвид, че той си беше строшил ръката. Дясната ръка му беше строшена. Момчето е много готино. Няма мрънкане, няма тънгане сега. Важното е, че е здрав сега и... Ми най-близо е до бонуса тук. Абсолютно.
Поне друг не виждам да е стигнал до топката още. Шкица на лоста. Ами не, той Бондар, той Бондар трябва да е към мастерите. Реално от Ер Хикса за сега той ще вземе пръв. Тичай. Тичай, момче. Браво. Гошко Алексиев от вчера нещо доста изморено. Момчето в 9-ти коридор, в 8-ми коридор. Да. Вчера се представи доста добре, но днеска вече виждаме, че... Да, е къде го Боднар. Да, реално в неговия хит той си взе от трябва да вземе и така. Виж какво стана тук на Ер Хикса. От машина, от колелото слезнаха всички заедно, но какво стана? На топката забавяне, разкъсаха се на машината, Сашко задържа темпото и си взе хита. Другите момчета изостанаха и така. Кирил също е много висок и доста голям и той е към 100 кг, даже дали не е отгоре и при него също е доста трудно да издържи на това темпо и това сега на товара. Сега че без ръце и възстановява. Ами, даже бих казал, че нещо... Поспря малко. Нещо поспря, да, дали не му е зле, не знам. Трябва да се събере и да продължи, защото тук вече говорим за точки. Георги Алексиев също не изглежда много окей. Как? Виждаш ли ги всичките си? Кой виждаш с сива тениска? Само Сашко. Опит, да. Момчето знае, че не трябва да привлича толкова слънцето. Всички други са с тъмни тениски, което е голяма грешка. Ако си без тениска, примерно? Аз не знам на маратона дали някой те е виждал някой с черно облекло. Или с черна шапка на главата. Няма. Никой, ами да взимат пример. Защото този комплекс се води чист маратон. Това е 18 минути. А вчера така неволно чух разговор между двама състезатели, че си искаше състезателя новата модерна панелка, която беше черна. Не знам, явно разчита на външия вид, така поне чух. Очудих се, че новата модерна панелка и му дараха с нея да се състезава. Точно. Е, остана предпоследен, но... Това е голяма грешка, не знам треньора му къде е бил. Аз вчера на две от моите атлетки им казах, че искам да се облечат синхрон, да са ми хубави. Те и двете дойдоха отгоре додолу в черно. Явно черното е защото... модерно. Еми модерно, само дето тук не търсиме модерно, тук да. Търсиш. Трябва да си подготвен. Трябва да си подготвен. Сашко ще се опита да задържи темпото, да ти кажа и може би ще успее. За сега е добре, се държи. Виме, дано. Нещо другите и Гошко Алексеев, и Киро. Не е добре работа. Не е добре работата, да. Ами Гошко се раздаде вчера, ти кажа. Кога ти кажа? Той, това момче, той се раздаде на 110%. Спечели си хит с хода на ръце, което за неговата мускулатура и форма е просто велико. Сметаш, че малко време за възстановяване там. Ами може да се изразходва вече, то е нормално. Пак ти казвам, повечето знам, че не се хидратират правилно. Има минерали, които трябва да се пият за възстановяване в тялото, защото без тях, колкото и корав да си, не става. Нали, бирата си е бира, само че има други неща, които са много по-важни от бирата и така. И Мерджанов не издържа във форма. Мерджанов прави трето обръщане на топката, Гошко се опитва да го гони. Сашко... тотално ги убива. Да видим дали ще може да издържи, че и той е доста якичък, има много сериозна мускулатура. Там вече много въздух трябва. Трябва да ти кажа, че колко повече мускули при нас има, толкова по-трудно е. Затова, нали, повечето избягват така да се опитват да правят хубава мускулатура, защото пречи. Значи, може би добрият вариант е алтернативният като украинеца Шевченко, така поизчистен, не много. Въпросът е, че нали ти казах, че пък и прекаленото изчистване, ти пък и нямаш и мазнини, с които да поддържаш темпо. А много е трудно, много, много трудно. Ето сега тук, пример, представители на Великобритания, който нали, с много назад от всички, но пък продължава. Не се от вчера беше по същия начин. Ето, примерно, голяма мъка е. Изчистено момче и така нататък. Може да се снима в някое списание, само дето нито сила има за тия 50 кг топка, нито за штанга, нито... Нали. Това ти казвам. Много е трудно да намериш. Сега виждаме Боднар отново на колелото. Да, правим впечатление, че никога не пие вода отделно, а като седне на колелото, тогава за да пести, може би, тогава
Ами да ти кажат, да има време тази вода да слезне долу навътре в корема, защото иначе, ако я изпие преди топката, напрежение. Ако я изпие лоста напрежение, тук е най-добрият вариант. Но той, примерно, добре прави. Това е работи смисъл. Специално 18 минути хидратация, хидратация, хидратация. Има опит този атлет, да ти кажа. Сериозен е. Помислил си е за травмите явно преди това, не е като мене. Защото гледам, че се е облепил. Като че най-често в раменния пояс, раменните стави са травмите най-много, така или на всяка редно... Аз имам в рамена, при него по-скоро има някакво разтежение отпред на главата горе при рамото на бицепса и отзад на трицепса. А кръста е нормално, може би претоварване и е решил да го за всеки случай. Много е важно превантивното облепване от физиотерапевт. Защото ако имаш дори леко възпален нерв някъде, е много важно професионалист да идеш да те облепи, за да блокира определен тип движения с тия тейпове. Нали, както и при тебе за въжето, както се е получило. Да. Много ни обвиняват, че ние се лепиме с тейпове, защото било модерно и красиво да изглеждаш. Напротив, това са физиотерапевтични тейпове. И това мога да го кажа само някой, който изобщо не разбира от спортно възстановяване. Но пак казвам, трябва физиотерапевт, професионалист да те облепи, а не някой, който е гледал пак клип в YouTube и е така решил, че трябва да лепи. Да, тук бих изтъкнал физиотерапевта на футболния клуб Черноморе Виктор Бумбалов, който наистина е голям професионалист и ако някой иска да се консултира. Много е важно да се допитват хората само до професионалисти. Спадна темпото почти на всички коридори. Изключително много. Само гледай какво става на забавен кадър. Мор пълен. Жорко Алексиев на забавен кадър. При положение, че вчера спринтираше. Виж и момчето какво прави. Сух, само дето и при него всичко вече е на забавен кадър. Само не виждам Сашко къде е. А, току-що слезна от колелото да. Явно. Добре, браво. Поизплатил се е здраво. Да, няма, а, как... ми няма избор. Но не се съблича още. Ами да ти кажа умно, защото да. Тениската особено ти си потен, обаче като се залежи с вода и тя се намокри и има бариера между тебе и слънцето директно, което е изключително добър вариант. По принцип в много статии е доказано, че като съблечеш тениската и започва да диша тялото 10% повече, което може и да има логика, но може би сега е по-добрия вариант да си остане с тениската. Да, или всичките, както каза ти, са с бели, но предпочитат явно другите цветове, така че... Абе, бягат атлетите от бели. Тук виждаме, че се изравняват на гребния тренажер. Не са, значи... Не, има предвид... Да, заедно се просто засекоха там. Сашко си затваря, мисля, че трети рунд. Не съм сигурен, ли? Да, и аз мисля, че е трети. Мисля, че е трети рунд, докато момчето до него е на втори. Виждаме обаче съдиите как помагат, смисъл с... Опитват се да помагат, да, затова казвам, че... Не е забранено. Огромно уважение трябва към тия хора, защото те пък са на тоя пек цел ден сега. И въпреки това се опитват да помагат на атлетите, което... Да не забравяме, че борката си ги избира. Значи тук няма случайен човек, нито в стафа, нито при съдиите. Перфекционист е. Абсолютен, той е уникален пич. А достатъчно като календар ли са такива големи състезания у нас или мисли, че ако има още, ще бъде добре за всички състезатели? Виж сега... За тези от вас, които участвате на международни, да. Ние събираме още от първото състезание тук и дори още 10 състезания да има в България, това ще си остане като един път в годината сме свикнали тук да събираме всичките, да се видиме, всеки да поговори с другия и така нататък. Някак си, как е така, като... сектата, която се събира един път във Варна. Колкото и други състезания да има в цяла България, няма да е също. Пловдив също, събираме се пак всичките, но в София не може да се организираме още, тъй като всичките имаме я проблеми, я дразги, я така нататък, но... Мисля, по принцип сте обединена общност, сега няма завис. Обединени, не, между нас сами, всеки си има проблеми. Примерно аз си затворих залата, декември, сега тренирам в друга зала, си водя тренировки. Случват се все доста грижи и така нататък покрай спорта, но се организираме в най-скоро време, ще направим нещо сериозно. Други спортове имат проблеми с базите, не знам, при вас трябва да е добре оборудвана залата, за да...
Ами добре, изключително скъпо. Само ти кажа, че да, Бурко да, е дал по $1000 за тия колелета, гребните тренажери за по 1000, по 2500 лева и така нататък. Сам виждаш на арената колко пари са инвестирани само на тая арена в момента, за да може да се проведе това състезание. Много е трудно, всеки... Абсолютно всеки си мисли, че ние така си фърляме някакви штанги, само дето, за да ги фърляме тия штанги. И пак да уточним, че нямате подкрепа от Министерство, от Федерация, всичко абсолютно е спонсори, да? Да, само спонсори, инвестиране от треньорите и... А възвръщаемост им? Ами много трудно да ти кажа. Много трудно, защото пък и българите са свикнали да не си плащат за това, което получават. То има една такава поговорка, че българина ще... България ще почне да се развива, чак когато българите почнат да си плащат това, което получават. Много малко са хората, които оценяват това, че треньора се влага да ги учи, оценяват оборудването, че е скъпо и са готови да си плащат за тренировките. Всеки гледа да мине, ако може... Метър. Ми така, навсякъде. А по големите международни турнири има ли наградни фондове? Има, както... много сериозни. Започнаха вече да се дават много сериозни пари навсякъде. Но това е, че в чужбина самите спонсори там си имат и имат и закони за спонсорство и така нататък, докато тук всичките спонсори го дават от сърце и трябва да ти кажа, минават през какви ли не трудности, за да могат да осчетоводят тия пари, които да кажем са дали за спонсорство. Това е проблема в България и затова няма и наградни фондове големи. Ако вкарат един закон най-накрая за спорта, да, за спонсорство, за спорт, вече нещата ще се променят. Не, че Борко не иска да даде 50 000 евро да на победителя. Иска. И то даже и 100 сигурно иска да им даде, но като не могат самите спонсори да отделят голяма сума, защото няма как да я отчетоводят, няма и как той да им ги даде. Да, наистина трябва облекчение за тези, които помагат на спорта. Така, предвидено е поне като... Трябва навсякъде, има навсякъде, в цял свят. Само в България още нямаме такъв закон. Познавам хора, които са инвестирали по 6-7 хиляди лева като спонсорство на определени атлети и данъчните не им признават фактурите, защото не е към тяхната дейност на фирмата и така нататък. И е някакъв ад. Абсолютен ад в България. Да не говорим, че има закон, който забранява на бирата определени фирми. Сега няма смисъл да правим реклама. Те не могат да спонсорират спортни събития, защото се водят алкохол. Единствено безалкохолни бири могат да... Но пък те, да кажем, нямат такава сила да спонсорират с сериозни суми, защото все пак безалкохолна събира се пие от много малко хора. Да не говорим, че и за телевизията е проблем, тъй като СЕМ дебне от всякъде и всяка една реклама, която е нерегламентирана. Да. Виждаме, примерно, да дадем Формула 1, един пример, колко няма място да е да няма реклама. Не, няма. Абе, опитват се. Значи опитват се, всички фирми се опитват по някакъв начин да ни помагат, да заобикалят закона, нали, за да може да спонсорират. Братички, и трябва да ти кажа, че минават през ада, за да могат да позволят на такива като нас да продължават напред и така. Мисля, че сме вече към финала. Александър Христов би трябвало да... Сашко вече е тотално изтощен, но продължава момчето на машината е в момента. Много му е тежко. Киро се обърка, момчето той вече тотално изпуши от натоварване от жега. Направи пръсти към лоз, забрави, че трябва да прави топка в цел. И се качи на колелото и съдята го върна на топката. Това не е само от джегата, а? Моля? Не е от джегата само. Не, вече е голямо натоварване. Те са и те към края вече. Ето да, видяхме още един съдател, забрави, че трябва да... Да, значи изпушва се, аз това ти казвам. Минаваш един вече момент, в който изпушваш. Тук вече е психическата нагласа. Трябва да си много съсредоточен. Ето гледаме Гошко и той вече трудно диша. Не знам защо някой не му свали тениската. Тук вече... Тотално изсушение. Тотално. Еми... Още две минути. Бондар обаче няма спирка и той. Тежко диша, но... Тежко диша, но няма. Оп. Но пък доста бодро стъпва, така като за... Сега има, вижда има, Мерджанов има тук с шапката, но и тя не му помага явно. Има доста опит. Ето вижте как върти. Значи, да...
Ами виж разликата между двамата. Да, става един е като на забавен кадър, другия. Трудно е, човек. Трудно е много. Който не го е играл и особено не е бил на състезание два дни, не знае какво. Имаш преди, че вече повечето състезания в Европа са по три дни. Си представи, и петък се правят някакви много сериозни допълнителни квалификации, за да могат събота и неделя само топ атлети, нали, да мине сейката по-рано. И... А предполагам ли са ли финалите в прайм тайма, в, на осветление, вечерно време или не те чу... финалите? Да? Са ли не в прайм тайм, в най-вече гледаното време, вечер 8-9 на осветление или... Ами замисли, виж, той се опитва, и Борко знае, че всички пътуваме отдалече, за да може да дойдем тук на състезание, и затова се опитва така да са между 6 и 7, за да може всички да сме заедно тук и така нататък. Трябва да им остане време и за награждаване. При нас винаги финалите са след неделните комплекси. Е много трудно, вече са тотално изтощени всички. Те затова са изрежени финалите, да, защото тогава вече много сериозно борбата до края. А винаги ли печелят най-подготвените? Не винаги. Зависи от много неща. Просто зависи. По принцип няма как. Те най-подготвения атлет взима наградата първо място, но... Но... Сега да видим само да финализираме серията. Да. Александър Христов, както и според твоите прогнози, ето видяхме и Александър Боднар. Няма как. Сашко си тръгна с настройката да си победи и това си беше. Браво, браво на всички момчета. Така, благодарим на Димитър Ангелов, който... Ще се видим и ще чуем после пак. По-късно, да, има банда. Ангажимент за момента. Видяхте най-интересното от тази серия, където над всички бе Александър Христов, представителя на CrossFit Варна в коридор номер 9.